Вие сте с изключително много гледаното предаване "Времена и нрави" и мен, професор Юлиан Вучков, а сега напред към моя коментар. Той ще бъде най-безпощадния. Искам да ви кажа от сега, драги българи, искрено ви обичам. Вие сте изключително духовен и културен народ. Но заедно с това трябва да ви кажа, българи, аз ви осъждам за това, че вие имате мижитурско поведение по отношение на властта и я търпите тая политическа класа. Как не ви е срам, българи? Още крадат политическата класа това, което е създадено по времето на Тодор Живков. Но най-много БСП, най-много. Лапачката е при нея и главно при турците. Доган, то Догановото лапане и Догановата лакомия чет нямат, дами и господа. Ще загинат от лакомия. Да им приседнат на дано тия пари. Нито един освен мене не поставя този въпрос. Ама коне скъпаци, бе? Коне скъпаци, нямат обща култура. Така ли е, операторе? Така ли е? Питам те. Първо ще свърши Вучков и после рекламите, защото цяла България чака Вучков какво ще каже. А никой не се интересува Доган какво ще каже. А мюсюлманите искат мене да ме слушат, а не Доган. Има да се намаже на малкия ми пръст Доганчо с неговите книжчици, ала-бала и моите 30 книги. Да. Кратка пауза и наново ескадроните летят. Не препърнете програмата. Няма какво интересно повече да видите от "Времена и нрави". Искам да чуете още веднъж. Ако в България няма трипосочно гласуване, задължително, мажоритарно електронно, вие сте свършени. Няма да има държава. Ще бъдете мачкани до дупка от турската и крадливата партия ДПС. Не, ще чакат рекламите. Това е възлов момент сега. Така. Безсрамници и мръсници, които вие търпите, защото имате мижитурско поведение към тях. Хич не се срамувам от моя остър тон. Време е за гневни речи, а не за мижитурски, не за шушумишки речи, не за тинтири-минтири. При мене всичко е точно. Аз оглеждам нещата от всякъде.